Празник на земеделската наука с изложение Даровете на природата в Селскостопанска академия. Тази година по изключение на 26 октомври Димитров ден, а не на 25 октомври, както гласи държавното постановление. Пред аулата в академията беше представен експозиционен кът, посветен на 120 годишнината от рождението на големия български учен академик Павел Попов, като част от тържественото отбелязване 140 години земеделска наука в България. При трудните условия, през които преминава светът и страната ни, ние, учените и работещите в структурите на Селскостопанска академия, продължихме да изпълняваме всекидневните си ангажименти към обществото, водени от мисията си за създаване на знания и иновации, гарантиращи продоволствената сигурност и устойчиво и конкурентно способно земеделско производство. Изследванията ни са с поглед към бъдещето. Ние работим съвместно с колеги от страната, Европа и света. Следваме световните тенденции на развитие на селскостопанската наука и сме част от европейската научна общност. Едно от предизвикателствата пред аграрната ни наука остава нейното финансиране. Изразяваме благодарността си към министри от последното редовно правителство и към депутати от преобладаващата част от парламентарното представените партии, които единодушно подкрепиха актуализирането на бюджета на Селскостопанска академия в размер на 5,5 милиона лева за второто полугодие на 2022 година. Благодарим. Реалистичните ни нужди и амбиции обаче остават с по-дългосрочен хоризонт и ще продължим заедно с колегите от БАН и университетите да настояваме за допълнително финансиране на научните изследвания в размер на 1,5% от брутния вътрешен продукт. Тук голяма роля има аграрната наука, защото вашата дейност решава важни въпроси като осигуряването на продоволствената сигурност и опазване на околната среда. Учените от системата на Селскостопанската академия създават нови високопродуктивни и конкурентни български сортове, поддържат и обогатяват растителния и животинския генофонд на Република България. Изследванията им са насочени към устойчивото управление на природните ресурси, безопасност на храните и като цяло към подобряване качеството на живот. Изследванията ни се характеризират с приемственост, дългосрочност и с широк научен обхват. Използваме традиционни и най-съвременни методи за изследвания. Другата ни силно предимство е това, че е изградена богата регионална мрежа от научни институти и опитни станции в състава на държавното предприятие. Интегрираме всички функционални звена на иновационния процес и създаваме патентно защитена интелектуална собственост с висок потенциал за комерциализиране.